Любимци за годината. Сега ще ви покажа едни от най-любимите ми продукти, които не съм изхвърлила точно заради това видео. То продукта за лице е този серум на Yenges, млечния. Наистина останах много доволна от него. Разбира се, няма как да не покажа витамин С серума, който обожавам и не използвам друг. Серум с хиалуронова киселина е отново на Оржена. Мисля, че съм използвала 3 или 4 такива опаковки във времето. Наистина много го харесвам. Отново за лице, това е кремът с SPF от серията Pure Skin на Biotrade. Много добре го хидратира, озарява и в същото време плюс е, че има SPF. Това е маска за коса 3 в 1 от серията Mystic Oil на Балея. Тя беше лимитирана серия, аз си я купих да я пробвам и това беше най-добрата маска, между другото, която съм ползвала за коса. Отново за лице, това е малко по-бюджетен вариант на серум с хиалуронова киселина на Skincyclopedia от DM. Също хидратира много добре и аз, когато примерно не съм скупила от другия серум, си купувам от този. Малко за ръце, защото аз съм изключителен фен на кремовите за ръце. Имам във всяка чанта и във всеки шкаф. Това е на Yves Rocher от миналия адвент календар. Наистина останах много доволна. Не знам дали се продава отделно този крем. Той е с моной. Мисля, че е специално за адвент календара. А това е крем за ръце от Douglas. Алекс ми го беше подарил. Миришеше много хубаво и хидратираше много добре ръцете. Това бяха моите топ любимци за 2025. А сега можеш да споделиш в коментар кои бяха твоите.